Болните деца са деца и имат право на детство. Ние само трябва да ги видим. През изминалата година прочетох около 200 медийни публикации, посветени на детските палиативни грижи. В тях много често се говореше за болка, страдание и смърт. В тях много често присъстваха институции, присъстваха авторитетни хора, хора на власт и експерти. В тези публикации обаче не се говореше за игра, за радост и за споделени преживявания. В тези публикации отсъстваха болните деца и техните родители. А думите изграждат реалността. И от начина, по който говорим за детските палиативни грижи, зависи какви детски палиативни грижи ще имаме в България. Ако радостта, играта, споделените преживявания и достойнството на болните деца по-често присъстват в историите ни за детски палиативни грижи, те по-лесно ще намерят място и в реализацията им у нас. Защото болните деца са деца и имат право на детство, а ние трябва да ги видим.